кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Като с машина на времето, танцова формация Hope върна вчера своята публика назад във времето с различни танци и хореографии, които показаха красотата на модерните танци. Спектакълът бе юбилеен и представи талантливите деца и младежи на танцовата формация. Представи изминалите 15 години, през които създателите на формацията я развиха и превърнаха в това, което е днес. За емоциите след вчерашния спектакъл и равносметката след 15 години усилена работа, разговарихме с Невена Станкова. Подготовката специално за спектакъл ни Машината на времето си отне доста време, разбира се. За да може всички танци да имат идеята на това да ви прехвърля в различно време. Имаше трудности, защото все пак това са такива по-стари. Имаше танци от 1936 година, което на децата им е доста чуждо и непонятно. И е трудно да го изработиш и да го направиш, но мисля, че крайният резултат беше прекрасен. Имахме си няколко безсънни нощи, но това си е класика. Всеки път се случва. Но така и времето беше с нас, за да бъде този път на Летния театър. Късмета беше с нас, всички деца бяха прекрасни и наистина сме много щастливи и доволни. Колко души се изявиха на сцената? Ами с нашите гости, може би общо сме около 200 човека бяха на 200 дечица на сцената на Летния театър. А също имахме и няколко изненади. Няколко майки, които са на деца, които танцуват във формацията, също имаха свой собствен танц, който носеше посланието на силната жена. Имахме и един прекрасен танц на бащи. Имахме няколко доброволци, искам специално да ги поздравя, че имаха смелостта да се явят на сцената, които танцуваха заедно със своите дъщери. А имахме и няколко от първите танцьорки на танцова формация Hope още преди 15 години, които също се включиха в нашия концерт. Въобще можем да кажем, че семейството на Hope е изключително голямо. Да. Цялото беше на сцената. Наистина много, много благодарим на всички участници за труда, за уважението, за търпението. Това е най-важното, което човек може да получи от такива неща. Каква е равносметката за изминалите 15 години? Ами, освен, че не се чувствам по-стара, мога да кажа, че винаги заобиколен от положителни емоции и деца, се чувствам много добре. Заедно с Валето и Гери сме много щастливи, че много пъти си говорихме, че просто си е дар от Бога. Бог ни го е дарил да бъдем с тези деца, да се занимаваме с това. Ние трябва да оправдаваме това доверие и да продължаваме, разбира се, да надграждаме и да бъдем по-добри. По време на спектакъла танцова формация Hope е лично поздравена от кмета на община Сандански Атанас Стоянов, който им връчи плакет по повод годишнината с надпис 15 години труд, талант и любов към децата и танца. 15 години вече доминират, те са безспорните фаворити в музикалното танцово изкуство на Сандански и целия регион. Благодарим ви, сърце, благодарим ви, наистина невероятен празник. Невероятен празник. Сандански се гордее с вас. Танцова формация Hope показа през годините, че мечтите могат да се сбъдват и че трудностите си заслужават, когато след това резултатите са на лице. За 15 години те успяха да реализират две издания на Sundance Festival с стотици участници в тях. Вземаха участие в много състезания и фестивали, както най-малките, така и с по-големите си танцьори. Успяха да реализират и три спектакъла, а най-хубавото за тях тепърва предстои. Пожелаваме си наистина да бъдем много-много добри,
с много успехи, много състезания, да имаме такава подкрепа и от общината, защото това е изключително важно и безрезервно. Просто в вчерашния концерт нямаше как да се проведе по този начин, с тези ефекти, с тази сцена, ако общината наистина ни беше подпомогнала финансово за него. Така че родителите, които също, освен финансово, които постоянно поддържаме гардероб на формацията, те и морално подкрепа, тичат, преобличат, вие просто не можете да видите отзад какво се случва, каква е емоцията. Така че благодаря на всички, пожелавам на всички да сме здрави и наистина най-важно е децата да бъдат щастливи. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.